Гецимания се намира на изток от Йерусалим, на западния склон на Елеонската планина. Маслинените дървета, които обкръжават района днес, са съществували и в древността, откъдето и произлиза името Гецимания. Маслинената гора е на повече от 2500 години и много от дърветата са от времето на Христа. Тези вековни дървета на пръв поглед изглеждат като мъртви пънове, но от тях израстват млади издънки, преки потомци на евангелските маслинови дървета, свидетели на великите Господни слова. Отче, да щеше да отклониш от мене тая чаша, но нека бъде не моята воля, а твоята. Гециманската градина е свързана с молитвата на Исус Христос преди кръстните страдания. Предателството на Юда, арестуването на Господа. С други думи, от тук започват страданията и кръстният път на Богочовека. Още през IV век местата на евангелските събития пред смъртната молитва на Исус и неговите страдания били зафиксирани топографски и признати за места на поклонение. Тук, през царуването на император Теодосий Велики, била издигната християнска базилика. Развалините й могат да се видят и днес вътре в съвременната францисканска църква, църква на всички нации. Христос и учениците му често посещавали Гециманската градина. Това място било известно също и на Юда предателят. В нощта, в която бил арестуван, Христос се молил до кървава пот. Гециманската градина и мястото на Христовата молитва са били почитани още от раното християнство. И днешния францискански манастир Страстите Христови е посветен на молитвата на Господа в Гециманската градина. През IV век тук е построена първата църква, разрушена от персите през 614 година. През 628 година византийците построяват базилика на мястото на първата църква. Тя е разрушена от земетресение през 8 век, след което християните успяват да построят на старото място само една малка църква. В средата на 12 век кръстоносците построяват нова църква, която просъществувала до средата на 14 век. През 1924 година на мястото на древната маслинова градина, принадлежаща на францисканците от 17 век, архитектът Антонио Барлучи основава базилика в византийски стил, точно повтаряща очертанията на базиликата от IV век. Тъй като средствата за нейното изграждане са дарени от различни католически страни, храмът получава второто си име – Църквата на всички нации. През тази година храмът празнува 100 годишнината си. Храмът цари полумрак. Виолетово-сините витражи на прозорците слабо пропускат проникването на дневна светлина, което пресъздава атмосферата на събитията от евангелската Гецимания. Звездите на Симфон, изобразени на сводовете на храма, символизират нощното небе. Под тях са изобразени маслинови дървета, като свидетели на предсмъртната Христова борба. Подовата мозайка е пресъздадена по модела на византийската мозайка от IV век.
фрагменти, от която може да се видят на няколко места под стъклото в пода на храма. Централната апсида на храма, в която се намира олтарът, е украсена със съвременна стенна мозайка, изобразяваща молитвата за чашата. След това отива с тях Исус на едно място, наречено Гецимания, и казва на учениците си: «Поседете тук, докле ида там да се помоля». И като взе със себе си Петра и двамата Зеведееви синове, почна да скърби и да тъгува. Тогава им каза Исус: «Душата ми е прескърбна до смърт, останете тук и бъдете будни с мене». И като се поудалечи, падна на лицето си, молеше се и думаше: «Отче мой, ако е възможно, нека ме отмине тая чаша. Обаче не както аз искам, а както ти». Пред престола се намира огромен камък, на който се е молил Спасителя. Той е ограден с метална решетка, с метални трънени венци в памет на кръстните страдания на Спасителя, които започват от тук, от Гециманската градина. И дохожда при учениците и ги намира да спят и казва на Петра: «Толкова ли не можахте един час да стоите будни с мене? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта немощна». Пак, като се отдалечи повторно, помоли се, казвайки: «Отче мой, ако не можем отмина тая чаша, без да изпия, нека бъде твоята воля». А като дойде, намери ги пак да спят, понеже очите им бяха натегнали. И като ги остави, удалечи се пак и се помоли трети път, като каза същите думи. След това дохожда при учениците си и им казва: «Спете прочее и почивайте. Ето наближи часът и Син човечески се предава в ръцете на грешници. Ставайте да вървим. Ето приближи се оня, който ме предава». Следва предателската целувка на Юда. Апостолите се опитват да защитят учителя си. Горещият и ревностен Петър изважда ножа си и отрязва ухото на един от дошлите. Но Спасителят изцелява отрязаното ухо и забранява на учениците си да го защитават. На това място, останало началото на страстите Христови, Спасителят показва божествената си сила и доброволното изпълнение волята на Отца си, след което последвало и разпятието. Вярващи от цял свят идват тук, в Гециманската градина, за да чуят шума от вековете, шумоленето на маслинови листа. Припомняйки си какво се е случило тук преди 2000 години и как Христос казал на Бога: «Нека бъде Твоята воля». Намираме се в подножието на Елеонската планина в Гециманската градина, где царица Елена в начале 4 века выстроила храм. Тук света царица Елена в началото на 4 век е построила един храм. На фундаменте этого древнего храма стоит этот современный храм. На основите на този древен храм на света Елена е построен този католическия новия храм. То есть ближе, чем времена царицы Елены к святости мест, к опознаванию святости мест. Других у нас нет претендентов. Поэтому считают, что именно на этом месте Господь молился о чаше в Гециманском саду. Преди святая царица Елена, тут друг храм, най-вероятно, не има. Даже не се знае да има по-ранен храм. Преди това се предполага, не със сигурност, че
това е мястото, където Христос се е молил за последно, нали, преди да бъде забовен от юдейските първосвещеници, от Гециманските гради. И Симонская горница, где Господь стайник на тайной вечере преподал тайник своим арестием. От Сионската горница, тя се намира там в, от другата страна, ще отидем, дай Боже, утре. От там, където Христос се преподава тайната вечер на своите ученици. И Господь идет с учениками сюда через Кедронский поток, Гециманскую весь. През Кедронския поток учениците заедно с Господ преминават и идват тук в Гециманската градина. И по дороге говорит прощальную беседу с учениками. И по пътя говори с своята прощална реч към учениците. Это прощальная речь в Евангелии 16-17 глава от Иоанна. Тази речь записана в Евангелии 16-17 глава от Иоанна Евангелия. Что говорит Господь? Что все приготовления... Что там Господь? Что все ще го предадат? Иуда уже пошел и предал. Иуда уже с учениками. А Иуда вече бил предал. Вече отишел да предаде Христа. Той не бил заедно с учениците. Он уже получил свои 30 серебряников. Он уже получил свои 30 серебряницы. И ведет уже воинов и первосвященников показать тайное место в Гециманском саду. И ведь идет заедно с первосвященниците и по Гециманскому городину, да покажет Христос кое. Где Господь с учениками пребывал неоднократно. Ведь в это время и Христос бил на молитву. Поэтому Иуда, придя сюда в Гециманский сад, поцелуем указывает на того, кто является поцеловав Христа. Поредитация причина Иуда, когато идва тук, с целувка предава и показва на еврейските просвещеници и войни, кой е Христос. И первосвященники берут из Гефсимании, ведут на Сион Канни Каяфи, где совершает суд над... И отново взимат Христос от тук и го връщат на Сион, където е домът на Анна и Каяфа, за да извършат от него неправедния съд. Называют его богохульцем и предают Пилату на поругание и на распятие на кресте. Присаживают его как богохулец, его продавят на Пилат, чтобы это разное. Поэтому многие святые отцы и историки говорят, что крестный путь Спасителя, крестный путь, начинается здесь, в Гециманском саду. Вам много святые отцы говорят, что крестный путь, самый крестный путь на страданията, на Христос, на Спасителя, заходит именно тук. Что было здесь для нас, в Гециманском саду, для людей совершено Христом? Какво се извършило тук, за нас, православные христиане, Христос тук, на това място? Окончательное согласие Спасителя мира, Христа, на смертную казнь, на смерть на кресте. Окончательное согласие на Христос, на Спасителя, да бъде разпутан, да бъде убит среди нас, среди нашите грехове. То есть здесь было дано согласие, потому что иначе бы Господь не спрашивал у Спасителя, у своего Отца, если возможно, пусть эта чаша страданий мимо меня пройдет. То есть Христос согласява окончателно с волята на Отца, защото преди това, както виждаме в Евангелието, има ли възможност Отче да отмине тази чаша? Но не будет моя воля, но твоя, Отец, будет воля надо мной. Да не будет моя воля, казва, но да будет твоя. И мы знаем, Евангелие Слуха говорит, что из чела Спасителя капал пот в виде крови, кровавый пот капал. И от апостол Евангелист Лука, знаем от Евангелия, что от чего-то на Христос, от чего-то на Спасителя е капала кровь, как кровавый пот. То есть такая тяжесть была взята грехов от человека, от Адама, до нерожденного еще человека. То есть толкова было тяжко това, което Христос понесал върху себе си от Адам до Рождество. Так что Гефсимания является очень важным местом, без которой невозможно была бы Голгофа. И така Гециманія заявява едно много важно място, без което няма как да погледнем на Голгофа.
Здесь, наверное, уже Ангелий сказал, здесь растут древние деревья. Историки говорят, что они времен Спасителя. И как показывает немалко по-рано, тук виждате, има древни дървета, като това там, например, едно от най-древните, които най-вероятно са според историците от времената на Христос. И понеже се намираме тук на това място, където Христос казва окончателно да бъде Твоята воля, Отче, нека да прочетем и ние всички заедно молитвата Отче наш, да бъде Твоята воля. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвежди в изкушение, но избави ни от лукавия. Заповядайте да се спорите на това място, където предполагаемата молитва на Христос. По това време Иисус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон. Потока Кедрон го видяхме преди малко, това, което беше отвън. Дето имаше градина, в която влезе сам той и учениците му. А това място знаеше и Юда, който щеше да го предаде, защото Иисус често се събираше там с учениците си. Тогава Юда, като взе една чета войници и сложил първосвещениците и фарисеите, дохожда там с фенери, светила и оръжия. А Исус, знаеше всичко, какво щеше да стане с него, излезе и им рече: Кого търсите? Отговориха му и Исуса на Сурея. Исус им казва: Аз съм. С тях стоеше и Иуда, който го предаваше. И като им рече: Аз съм, те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: Кого търсите? Те рекоха: И Исуса на Сурея. Исус отговори: Казах ви, че съм аз. И тъй, ако мене търсите, тях оставете да си идат, за да се сбъдне словото казано от него. От ония, които си ми дал, никога не погубих. А Симон Петър, който имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отряса дясното око. Името на слугата беше Малх, но Исус рече на Петра: При ножа си в ножницата, да не изпия ли чашата, която ми е дал Отец? Тогава четата и хилядникът и сводите юдейски хванаха Иисуса и го върнаха и го отведоха първо при Анна, защото той беше тъсна Каяфа, който през нея година беше първосвещеник. А Каяфа беше оня, който бе дал на юдеите съвет, че е по-добре един човек да подине за народа. След Иисуса вървяха Симон Петър и другият ученик, а той ученик беше познат на първосвещеника и влезе с Иисуса в двора първосвещеников. А Петър стоеше вън до вратата. Другият пък ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе да говори с вратарката и въведе път Петра. Тогава сводинята вратарка казва на Петра: Да не си ти от учениците на този човек? Той отговаря: Не съм. А робите и сводите бяха си наклали огън, понеже беше студено и стояха да се грееха. Петър стоеше с тях и се грееше. Първосвещеникът попита Иисуса за учениците му и за учението му. Иисус му отговори: Аз открито говорих на света. Аз винаги съм получавал синагогите в храма, дето отвред се събират юдеите и с Кришум нищо не съм говорил. Защо питаш мене? Питай оние, които са слушали, що съм им говорил. Ето те знаят, що съм говорил. И когато той каза това, един от сводите, който стоеше наблизо, удари плесница на Исуса и рече: Тъй ли отговаряш на първосвещеника? Иисус му отвърна: Ако говори, зле, докажи злото. Ако ли добре, защо ме биеш? Тогава Анна го изпрати вързан при първосвещеника Яфа, а Симон Петър стоеше и се грееше. И рекоха му: Да не си ти от неговите ученици. Той се отрече и каза: Не съм. Един от сводите първосвещеникови сродник, но ногова, комуто Петър бе отрясал ухото, казва: Не те ли видях аз в градината с него? Петър пак се отрече и този час петел пропя. Поведоха Иисус от Каяфа в преторията. Беше заран и те не влязоха в преторията, за да се не осквернят, да могат да ядат Пасхата. От тук започват кръстните страдания на Христос. Тук е бил вързан и от тук е поведен към първосвещеник Каяфа, място на отречението, което ви показахме по-рано. А оттам в преторията, където ще отидем малко по-късно. Абалешет, абалешет!